Здравейте, приятели! Аз съм Логан ТВ, а днес ще представя канала на Тъхът Тролер. Тъхът Тролер. И да кажа само, че той качва много яки клипове, прави ги добри. Мен ме кефът изключително много. Искам да кажа да се абонирате за него, да харесате Facebook страницата му, да гледате в сървъра му, IP му е mc.goodcraft.eu. Сайта ще го има в описанието, както и линка на канала му. И да. Това, което искаме, да се абонирате за него, да дадете лайк на всичките му клипчета, да пишете коментари, да се абонирате, да има повече абонати човека, защото той се старае да прави добри клипчета, но лаги, като виждате, в сравнение с мен, защото виждате, че лаги доста. Не знам дали видеото ще лаги, защото аз не ги преглеждам преди да ги кача. Да, искам да се абонирате за него, да гледате клипчетата му, и да влизате в сервера му, да се забавлявате. Там има минигейм, скайблок. Още какво имаше, ще видите сами. Минигейм, скайблок. Там още нещо забравих какво е. Така се абонирал за няколко пича, абонирате се за тях, но желателно е той само ги задължително да се абонирате. Да. Може да чувате, защото има буря. Да. Това беше от представянето на неговия канал. Само да напишем в дискусията. Да напишем едно здрасти. Здрасти. Така. Да. Началната ми страница. Виждате колко яки клипове прави. Мисля, че скоро ще снима на нещо друго, не забравя какво. Да, искам да се абонирате за него, да давате лайкове на видеотата му, да го гледате, да играете в неговия сервер, IP в описанието, също и сайта на неговия сервер. И това беше всичко, надявам се хареса. Абонирайте се за него, абонирайте се за мен, дайте лайк на видеотата му и на моите. Абонирайте се, това беше всичко от мен. Чао!